първа визита зад граница на новия китайски премиер Ли Циан. Символично министър-председателят избра да посети две европейски държави – Франция и Германия. В понеделник Ли Циан беше прият от президента на Германия Франк-Валтер Штайнмайер. По-късно китайският премиер проведе и работна вечеря с канцлера Олаф Шолц. Двамата днес разговаряха на четири очи, като основните теми на дебати бяха двустранните търговски отношения, климата и влиянието на Пекин върху Русия относно войната в Украина. Още веднъж призовах китайското правителство да използва още по-силно влиянието си върху Русия в тази война. Като постоянен член на Съвета за сигурност на ООН, Китай има специална отговорност. Трябва да работим заедно по този въпрос в рамките на G20. Затова е важно Китай да продължи да не доставя оръжия на агресора Русия. Настоящата международна ситуация е сложна и постоянно се променя, с нарастването на тенденциите срещу глобализацията и недостатъчния импулс за възстановяване на световната икономика. Като две влиятелни сили в света, Китай и Германия трябва да работят в по-тясно сътрудничество, за да допринесат повече за световния мир и развитие. В края на седмицата Ли Циан ще посети Париж, където ще присъства на срещата на върха за нов глобален финансов пакт, насрочена за 22 и 23 юни. Домакин на събитието е френския президент Емануел Макрон.